Това е хибридна пръскачка Hydrofix 16 литра, която ви дава пълна свобода на работа. Основното й предимство е, че работи както на батерия, така и в ръчен режим. Нека я сглобим заедно. Фиксирайте лоста за напомпване в ръчен режим. Сложете фиксиращата скоба от комплекта в долната част на пръскачката под предпазното капаче. След това свържете маркуча към отвора за електрическата част и към него добавете телескопичният накрайник. Поставете през рамките в удобна за вас позиция. Изберете подходяща дюза. По време на пръскане може да следите налягането на регулатора. От него зависи колко фина ще бъде капката. Ако батерията свърши по средата на градината, просто превключете от акумулаторен към ръчен режим, за да довършите работата си. Преди да започнете, проверете нивото на батерията от вградения волтметър. Винаги наливайте разтвора през цедката под капачката. Това е най-лесният начин да предпазите дюзите от запушване. Пръскачката е удобна при носене дори при пълен резервоар. Подложката за гърба и меките призрамки намаляват натоварването. В комплекта получавате метален телескопичен удължител до 96 см и 4 различни дюзи, включително такава тип душ. Предлагаме и други акумулаторни и ръчни пръскачки в различни размери от 1 до 16 литра според нуждите на вашата градина. Нашият екип е готов да отговори на всичките ви въпроси.